Здравейте! Вие сте с канала Stoimster и днес ще правим анбоксинг на HyperX Cloud 2, едни от най-добрите слушалки от този ценови клас. Както виждате, те идват в много готина кутия, която нямаме търпение да разопаковаме. Първото нещо, което виждаме е книжки с инструкции, които нас не ни интересуват, но все пак ще покажем за тези, които се интересуват. Приятно изненадани сме, че в комплекта има допълнителни наушници, които са от донапрен и можете да ги смените, ако кожените ви спарват. Получавате микрофон към слушалките, който не е от най-висококачествените, но все пак върши работа. Ние не го използваме. Сега да обърнем внимание на самите слушалки. Дизайнът е изчистен в черен и червен цвят. Няма дразнещи RGB-та, които да ви карат да изглеждате като елф на минимална заплата преди Дядо Коледа. Имате кожени наушници, които могат да се сменят, както вече казахме. Това е жака за микрофона и най-долу в кутията получавате тази турбичка, в която се намира звуковата карта и можете да я използвате като кълъв за слушалките, когато ги пренасяте. Това е целият комплект от кутията. Сега, за тези, които не знаят как се слага микрофон, ето, така се слага. Мите, за теб става въпрос, знам, че гледаш това видео. Ето и как изглежда слушалката с микрофона. Сега да поговорим за звуковата карта. Тя има 7,1 виртуален сараунд, използва се за увеличаване и намаляване на звука на слушалките и микрофона. Отстрани имаме копче за спиране и пускане на микрофона. Също така имаме и щипка за закачане. Слушалките могат да се изключват от звуковата карта и да се използват на други устройства с 3,5 мм жак, като телефони, таблети и други. Другото нещо, което изключително много ни допада в тези слушалки е, че диадемата може да се регулира.
и при продължително носене не се усеща стягане и изморяване, дори когато ги носите с очила. Такава тапа в новите комплекти няма. Тази тапа ни е от стария комплект слушалки, които ги имаме от 1 година и работят идеално. Това беше всичко от нас. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и да гледате предишните ни видеа. Чао и до следващия път!